вместе с моят приятел Емо. Мати за моят камбрак! Майка, ека формата е победна. Нищо, като с колко играеме. Добре, тати. Много лека нощ ти пожелавам, моето момче. Лека нощ, чао до утре, лека вечер. Ще бъде и баба. Чао до утре, тате. Лека вечер и сладки сънища, моето момче. Утре вечер. Добре, чао до утре. Са хора, са отиваме на някъде. Нямам никаква представа, тук се блъскаме. Ето така. Това е да не блъскаме количката. Мони. Така Тате, се ти на Мони казва ли си? Така как се прави кок? Искам да ти направя кок. Седни до мен. Моля те. Ей така с гръб На към кого мен. се сменяме? С гръб към мен седни, Мони. А, мой ред е. Не, чакай, искам да видя тук къде. Да, Ай, просто да се сменяме. чакай само да е там. Да го видя. А с това нещо може да направя дръв. Чао до утре, тате. Лека нощ и сладки сънища на теб. Чакай, сега се направя дръв. Майко. Дай тук да се Виж сменяме. какво направя, гледа. Така. Сега с Гого Изпийте жижета с водата в един ден. излизаме от тук и аз трябва сега да позная Ма една аз кола. качвам днеска видео. Ето хора, че аз това не мога да видя, че е да прегледаме колите. С какво си караш? Португал. Портакал. Португал. Поркотето. Давай. Какво е това нещо, бе? Аз избирам. Хора, пожелайте ми късмет. Номер... Пожелавам ти късмет. Виж ми суперата. Номер 6. Номер 6. Чакай. 1, 2, 3, 4. Чакай, се обърках на броя. Пиш! Чакай. Е, така правиш. Аз ги броя даже. Какво си ми избереш? Ти? Чакай да видим 7. Суперата. Йо. О, моята суперичка. Благодаря ти ме направи. Мога ли да смина? Не. Но ми харесва. Полека. Ема, тарифа ли? Не. До един час се зади това нещо. Леле! О, ламини, ямал! Емо, ти си ламини? Ти си ламини, ямал. Променил ли си героя? Не. Мега епик. Ми се струва, че е променен. Мога да отворя капака. Ама, погледни. Аз казвам какво да правим, чули, Мони? Да, аз съм колко. Колко ела при мен на късто думи. Аз съм тук до тебе. Ела при мене. Не, той е до мене. Не, той е ела до мен. Опа, извинявай. Аз съм и не свила. Айде да се съединим къщичките. Да. Айде. Емо, виж. Португал. Това не е портокал, бе. Португалия, бе. Ти къде запътуваш? С то. Ти сега в момента вкараш, ама внимавай. Чуле? Да. Където това за лимита. Детайна Ай, така ще караме. Какво е това, бе? Е, така ще караме лимит. Добре, аз ме оставя. Една минутка се обръча.
Папа, твой? То Бейкрус, твой ли? Не, на Лена. Добре. Опа. Я с давай, кара, бързо бе. Памятай. Така Не се отварят вратата, Лели. Опрочо. Опрочо, ще мине. Май карта е еднакво, бе. Ти карате еднакво. С 70. Защо? Айде, моя ред. Тук трябва малко. Айде, твоя ред. Вече е моя ред. Айде, дай. Не, аз трябва да силям. Ти усилваш колата. Ти как усилваш колата? Айде, бе. Коли. Онова ауди още ли е? Зад мене, бе. Гого, Да. искаш да ми благодариш, дето съм ни Гого, тази супер ли? Искаш да ми благодариш, дето съм ми направил такава ли? Да. Благодаря. На, се сърди повече. Да игри. Да. Не кажи нещо. Така ще засилям, майко. Направо все като Ламборгини. Нали? То са ако му жадка в задницата, ще види. То са ако му жадка в задницата, ще види, бе. Ей, стой далеч от мене, бе, ще те изчаткам. Айде съм се. Това не е. Не, съм се надигнем. Поне. Айде съм се, ако то сме жадка за... То се заби. То се заби заради мене. Видали го. То искам. Ей, като те изчаткам отзад, ще види, ей, да бегаш тук. Аре, бе, карай, бе. Аре, бе. Аз ще си путам от пътя, бе. Ай, путахте от пътя. Да Бе, бегаш. дай на Р. Аз дай ще на остана да го където трепам. Сега оставаш поне да го трепам. Време да се засилим. Вони това толкова бе. Ето, засилвам за Гого. Айде, бате. Виж, дигам. Чай, тук коли са безразсъдни шофьори. Майко, намале. Майко го прископя. Ето то се накати. Йоу. От мен. Не така. Ей тук очата трябва да подобри. Очата. Ей така. Ай, засилвам хора. Кой си място? Какво? Гого май видях супера. Тос как май всичкам отпреде. Гого! Погледай какво направил колата Тос. Колко? Чали? Как му изчеткам неговата ще види Тос. Време се засиля. Намерихме запад. Но е пълен. Трябва да се учат от мен. От най-добрата. За какво? Колко трябва да го касирам? Ама тръгваш ли? На кафето съм до дядото, дават ли ти? Да. Ма сам. Да. Ама няма пари. Ма не бе. Да, дават ми сам. Дават ми. Що?